човек търси своето собствено изкуство, с което да изрази себе си. За нас танцът е хореографията на живота ни, стил на общуване и начин на изразяване. Красотата на танца не е само в движението на тялото, то е нещо много повече. Танцът е хореография на чувствата, техен външен облик, който ние искаме да споделим със света. Вечер бях на работа до 4 и ужасно ми се спеше. Бях леко кисела, че някой ме буди, но парчето, което Буч ми прати, ме заинтригува. Движенията започнаха да изкачат главата ми и трябваше веднага да ги покажа на някой. Мислите, че е лесно? Ето това е истинското ни ежедневие. Няколко неща, които трябва човек да направи, за да стане професионален танцор. Да се научи да танцува, да се научи да представя себе си и да се научи как да се справя с многото контузии.
Най-съществената част от танцовата дисциплина обаче е отдадеността. Всекидневният робски труд, който позволява танцовата дисциплина да се превърне в красиви танцови мигове, защото хилядите емоции, които бушуват в нас през деня, излизат наяве едва когато затанцуваме заедно. Пътят към дори привидното съвършенство е толкова уморителен, че тялото започва да плаче дори в съня. Има периоди на пълно разочарование, има и дни, които ни убиват по-малко. Единственият ни късмет е, че сме заедно, че се подкрепяме в трудностите и превръщаме мечтите си в постигнати цели. Точно в този ден направихме един от най-добрите ни танци. Всеки път, когато съм скрито, времето сякаш се изпарява. И точно в този ден, трите часа репетиции минаха толкова бързо, че дори не забелязах колко закъснявам. Момичетата щяха да ми изчакат някъде, докато преподавам хип-хоп танци за начинаещи в училището ни за танцори VS в една от най-добрите зали в София, Ricky Dance Hall. Срещата след това е в Ашанте, където ще се приготвим за участието ни тази нощ. Тогава групата беше съвсем нова. Още не бяха достатъчно добри, но с времето се доказаха и започнах да виждам потенциала в тях. Кой ли ще бъде следващият член на VS Dance? Get her. I have her with a pillow and a casket won't fit her. The only reason I hit her, she kept so greasy. Little jump skis, but ask somebody who I beat. See, I'm all to the easiest. Ашанте е новаторско модно студио за поръчкова мода. Мисията на младите дизайнерки Ася Йорданова и Антония Михова е да покажат на българския потребител новаторски и интересни решения със своите модели. Да носиш Ашанте, това означава да бъдеш индивидуален, оригинален и уникален. Ние винаги изкачваме със спешни поръчки, а те винаги успяват да се свършат работата качествено и на време. Докато Деси ни правеше грима, сестра ни още довършваше костюмите.
know you fucked and sucked up. Rolling high with a star, come catch up. Ain't nobody fucking with us, I betcha. MMA, put your name on the check up. Then why go away, it all goes down. Right to the city that I call my town. And if you fucking up, then write you a clown. Ain't banging high, don't make no sound. Episodes of the violence game. Shots go hard, make it rain, so rain. Rolling with the stars in the city of the game. Let's ride up, throw it out in vain. Специалните гости на този Camp Session. И тъй като винаги работим с тях, и тази нощ бяхме там. Получи се наистина незабравимо парти. Да. Колко ли часа? Какво мързи ме да видя? Бас, как ме болят колената, но не е това, което си мислите. Sippin' on Prince, bout to snatch your bitch. You see the neck, see the wrist, see the arm, see the junk, see my click, what the fuck, man, we rich. When we step in the spot, performing a knock, you know what went down, man, we shut shit down. From the cars outside, you can tell we there. When the bar sold out and ain't no Belvedere, no crowd control, and the cops are scared. You know the rock was here. Catch Mac VIP. Трябва да събудим момичетата да координираме репетициите, че имаме много работа днес. Only play the club dog if the music loud. Just boots, triple ears, no shoes allowed. What? You know how we get in the club. We came to throw bulls. We came to get it crunk. We came to make it jump. You know how we get in the club. We came to pop shit. We came to pull chicks. We came to ride. Трябва да са в стила на танца, върху който работим, защото дават необходимият маниер. А днес започнахме с репетиция за участие на групата, която направихме с THA и Марински, 6 и 15. Голди, Марински, THA, After Zero. Джунгла в неон е лана, партито се скрива тук. Токчета и къс бритон, After Zero. Бива в облаци от им, бива в сини салабин. Аз съм Джино, тропата на Аладин. Джунгла в неон е лана, партито се скрива тук. Токчета и къс бритон, After Zero. Бива в облаци от им, в сини салабин. Аз съм Джино, тропата на Аладин. Bitch, you a bouncer, yeah. You're bouncer.
with you, I bounce. Baby, I'm bouncing. Bouncing. You are bouncing. Bitch, you're bouncing. Bitch, you are bouncing. Boy, I'm bouncing. Толкова ме кефи да баунсвам с газа си. Въпрекът с макоконът си си джуси. Тук си с нас в клуба си. Кажи как си, когато тук на ръба си. Някъде прокарваш пръсти. А моите са доста, че връсти. Молиш ми за екстри, за да утоляваме гладът си. На път си да станеш на кълъп си. Плъбът си е бара, алкохол на бара. Кучките на бара, шотове на бара. Виж, и СД се убиват станци. Облечени костюмите от Даша. После пием с ден, се ганжата съм честно казано опиянен. Движенията са такива, че да станеш фен. Така че моля те, танцувай за мен. Bitch, you are bouncing. You're bouncing. Bitch, you're bouncing. Bitch, you are bouncing. Baby, I'm bouncing. You're bouncing. You are bouncing. Bitch, you're bouncing. CHA трябваше да запише новия трек на 6.15, а момичетата щяха да се починат на нашето местенце преди следващата ни репетиция. Ама тя мачо си в първата част. Ама да, не. Ако обичате, три места за рай. Лялото Ферари, бич, дига 30. Така че беги с 30. Тук се спортува, там пие се. Вие сте злодеят грува. Кой чува, грува и с него плува. Не харесва да би колни, навсякъде е голни. Сипвам треката, хоу. 6 и 15. Засечка с моите пипа. Ей, Годи! В нашия плейлист. Вижте да снима, гледаме филм. Добре, ара към залата. Окей, тръгваме. Айде към залата. Айде. Айде. Да остава по-по. Айде, че ме да. Tony, I gave you the benefit of the doubt till you show me what you were about. Your true colors came out. Oh, and your words couldn't hide the sin. Cause the truth about много хора наричат себе си танцьори, но усещат ли го? Разбират ли го? За истинските, танцът е болезнено силна емоция, която не може да бъде обяснена с думи. Тя трябва да бъде изтанцувана. Истинските не се възгордяват и не забравят откъде са тръгнали, защото знаят какво усилие е необходимо за постигане на техниката, тялото и силата на духа, водещи към така бленуваното съвършенство. Танцът е всичко за този, който е роден да бъде такъв, защото това е неговият начин на живот. И ако имате своя крю, значи семейството ви става още по-голямо. Пазете го, защото приятелството е едно от най-ценните неща. Бъдете част от нашия ден. VSD. Ако се докоснем в краката миг поне, и в чашата гори. Аре пак, кажи как, ние палим този огън. Това е пак, просто брат, алкохол против отрова. Това е мода, голди пари, ама станцам пода.
BTS. Четири кучки на вериги, аретото на вериги. Викша лига, тя намига, от мен поглед се издига. Аз последвам до победа и поглеждам жертви беда. Без бича си ми нагледа, арепича се нагледа. Огнен танц, огнен юзни с гланд. Огнен баунс, си всичко това на забавен каданс. Огън в питието, огън е когато си въртиш. Огън, огън. И този бит гори. Огън, огън. И този танц гори. Огън, огън. И в чашата гори. Огън, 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 огън. И този бит гори. Огън, огън. И този танц гори. Огън, огън. И в чашата гори. Огън, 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 огън.